Здравейте, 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 здравейте! Здравейте за канала ми, снимам това видео. И ще започвам, ако сте им видяли още името на канала, ще започвам Games, Roblox, това GG са Games и да. Където името ми пише там и пише GG. Едното е за Games и другото, да, GG просто. И повечето ще играем Roblox, естествено, и ще играем естествено и други игри. Извинявайте, ако не се чува много добре качеството на звука ми. Микрофоните са на път, поръчал съм микрофони и ще трябва да е по-хубаво качеството, това си го знаете. И първата игра ще играем ето тази тук. Вижте името как е. 26 човека ги играят. 92% лайкове. Направена 27.3.2018 и се днес какво сме? Актуализирала се точно днеска. Ето. Да оставим внимание, че аз ги игра, обичам да ги игра. В село и мода ще ги играем, естествено. Извинявайте пак, ако не се чува много добре. Получил съм микрофон. Аз съм почти нали готов, но ще ви покажа на друг модул, като довършим тази с вас. Така получаваме пари. Това е супер. И това имаме ново. Това е някакъв мод. Имаме рейсинг. Тук трябва ако 60 черепа да заберем, за да получим каска. Не, мерси. Ето, аз имам такива коли. Toyota ето такава. Аз не ги знам. И Audi RS6. Така. Сега после ще ви обясня как става играта. Първо ще ви покажа какво се прави. Взимате 1 на 2, че е също. Взимам 1 на 4, че пика всичко така. Не е много толкова. Така, че първо да ви предпочитам, ако събирате пари, не дейте правите офис такова, взимайте си една хубава кола, не е баш така, че те са скъпи, след това като ги вземете, тук идвате и си правите тунинг и ако сте забелязали където карам, с еди си каква скорост, получаваме си колко пари и на състезание пак виждате, че пак получих 3500 и така като карате събирате даже повече пари и по-добре така ще ви е и по-изгодно и по-пари ще е повече колкото пари.
Като натиснеш тази къщичка, тук може да си избираш коли да си купуваш, но в смисъл има нито скъпи, нито ефтинки, но има без. Нали има сега да е ефтинки, ама не толкова. Това е Лада ли, не знам. По 6 или по 7, ето. Това трябва да е KTM, не KFN, защото той играта не пише истинските имена, естествено. Ето Lexus. Да, той вече си има големи класове все пак. Ето ги надолу. Все пак Maybach вече, Rolls-Royce, така. Да. Тук получавате пари от всяка твоя кола. Ето, различно. Ето, тук почти е нещо. То ви излиза тук. Като натиснете, ето тази кола ми дава $64 в секунда. Да. А строежа и това, хора, мисля, че ще го направя на 3 части или на 4, или може пък и на 2, не се знае. Но това беше от мен. Чао! Бай!